Българският патриарх Неофит ще присъства на тридневни официални чествания на 50-та годишнина от интронизацията на Старозагорския митрополит Панкратий. Негово светейшество ще отслужи от 17 часа вечерня в храма, а в 17.30 часа е за упокойната молитва на гроба на владиката, който се намира в двора на църквата. На следващия ден, 30 септември, събота, от 10 часа, патриархът ще открие научната конференция Старозагорския митрополит Панкратий като образец на всеотдаен архиерей, духовен наставник и общественик. Тя ще се проведе в общинската зала Петко Рачов Славейков при вход Свободен. В събота в 19 часа в залата на Държавна опера Стара Загора ще се състои концерт, посветен на 50 годишнината от интронизацията на Старозагорския митрополит Панкратий. В програмата участие ще вземат хор на Патриаршеския храм паметник Свети Александър Невски с диригент доцент Димитър Димитров, хор при храм Свети Свети Кирил и Методий София с диригент Боряна Найденова и хор на Държавна опера Стара Загора с диригент Димитър Косев. Кулминацията на честванията е в неделя, 1 октомври. В 9 часа в храм Въведение Богородично в Стара Загора ще бъде посрещнат Светейшия патриарх, който ще оглави Божествената света литургия.